А на колко сте години? 90. 90? Да. Браво. Направя малко така, зарядка. Добре го вика. Браво. И така. Браво. Те за това сигурно остават, да си прави гимнастика. Какво е най-важното в живота? Какво? Най-важното е да си добър, да си учтив. Това е. И да си здрав. Но животът си е хубав. Каквото и да е, бялото видело, дете вика, си е хубаво. Моля? Стига ли ви пенсията? Да, стига. Стига ви. Стига, разбира се. Ние не носиме дрехи, не сум. Това, което имаме, това ползваме. Хубав ден ви желая, всичко добро, да сте живи и здрави. И на вас бъдете живи и здрави. Мерси, чао.